Поста хора, съм Bolt Gaming и днес ще играем Minecraft. Новата проекта ще я кръстим Кубила. Например. Ставаме на свят. Не съм много запознат с едитването на клипове, не съм много добър, просто го правя за удоволствие. Това ми е първия клип в канала. И така, заради света. Това песък тук, освен за сраме, за друго места. И имаме за дърво. След малко се... Тук съм хора, имаме за дърво. Сега взимаме дърво, ще се разкара малко из остров ли, не знам какво е. Търсим хубаво място за къща, животни или нещо там за ядене. Чакай само да видя намирно ли съм. Контроли, трудност, нормално. Добре, нека стои така. Давай. Айде бе. Crafting table. Първото ще направим на секс къща. Ще докарваме мацките там. Да правим нещо лубо. Да изчукаме. Неко кака. Така. Да. Този остров е пълен педал. Айде бе да ти еба майката. Няма нищо. Свинчета. Добре. Сега ще направим един меч да ги ръгнем му газо. Да ги ръгнем му газо да изкарат малко лайна. Чек, тия съм сбъркал с проекто с меч. Време за удар. Айде го газо. Ръгни. Мама ти. Еба така. Едно го изнасилиха. Къде си е педал? Къде си е майка Теро? Бак ти майка. Дай си мазните. Да ти ги направим на обуркането. Удачката буркането. Добре, смея се като педал. Тук съм такъв. Така, хвана на майка си путка. Сега. Идвам след малко, чекайте. Тук съм хора. Така, сега ще отивам някъде да се правя къща. В някой ден, ако спечеля първи този канал, мисля да направя един порно клуб. Вътре ще докарам кака ми е танцува. Става пари! Става! Дай мазнини, майка ти, ева. Така. Трябва тук да правим садомазо. Тук е хубаво място за сране. На майка си обезо. Сега тук ще скензаме на гумце. Опа! Много време има докато намеря къща в тъпо по нещо тук на майка му папката. Да го занимава. Да. Я тук майка ти!
Те прасета са само за порноко, вижте как си мърдат газото. Газото! Оле, не. Така. Мисля, тук някъде се направя къща, ще бъда яко там. Там в това. Тук и до водата има и за риба място. Чакайте малко така, ще правя това. И сега от тук отиваме там да си правим някаква къща. Така, мисля тук е на това. Отгоре. Нещо да изма история. О, божечко! Така, оставям тук крафтинг тейбъл. Правя си една брадва. Си рова в газа с нея. Така. Чуп. Това е готово. Сега ще ми това. Тихо, извинявам се хора, много ми се киха. Имам алергия към вагинални отвори. И така. Сега. Айде бе, то по-бързо не може да е. Айде. Искам да направя нещо яко, като не знам, някаква къща отгоре на самата планина или нещо в самата планина, или не знам. Нещо яко да е. Ако не този епизод, другия епизод ще го направя. Давай. Може да направя и поредица на Smite. Ако някой не я знае, тази игра Smite е нещо като League of Legends, но с богове и не се играе с тези контроли като Лига. И може и не да направя поредица. По-натам ще видя дали може да направя. Да. Конка? Ако знаете конка, ако бива. Так еба маленький дебил. Эти малко се намора звуците. На 30. Така, това сега трябва да го чакам тук да пада. В това време ще направя нещо. Да, стълби. И още стълби. Коя страна сега да ми е входа, от тук или от тук? Да не правя тук. Айде. Така. Тук така. Така. Майка. Стара. Така. Тук. Чупи сега така. Сега тук така. Майка му газия. Така. Аз стана малко деформация тук, ама да има. Това като отбиване на номера тук.
за сега да има нещо. Ще стане по-хубаво по-нататък. Ще го правя някак си. Отгоре мисля биличка или нещо подобно да направя някаква къща. Ще видим. Сега пак да почета. Да, слих се. Так. Вече бива. Так. Добре, така бива. Вземем зомбите предполагам. След това идем горе. Тук ще направя... След малко идвам хора, викато. Тук съм хора. Кромбито, сега ще ме ба майката. Не ми цвили бе, падал! Мама ти шеба, ще тура ни курне за очите. Така между цепката, путката ще го тура. Така. Тук на гроба ти да посадим едно да се спикая, да се изкензим. Честито. На майка ти! Джигерето, яла тука бе, помяр. Кромби майка ти. Я бе. Отдолу така, изнядваш. Може. Майка ми, джигерето. Така. Тук сега ще го махам. Ще направя тука пилон. Закака ми да дойде тук да данси. Сега тук пръчки. Малко пръчки. Има. Така. Сега с тези пръчки няма стане пилона. Чекай как се пръшва ограда, бе. Ото сега в новите версии бяха по друг начин оградите. Се правиха, бе. Как бяха, бе? Не. Сега ще видя в интернет хора, виждам се след малко. Тук съм хора, разбрах как се правят две така и пръчки по средата. Това е пълно щуротия. Много умна работа. Гле! Мама ти да е, бе. Още. Да има. Откаченето. Дай са не ми стигне дървото. Колко стигне толкова сега. Какво става? Нямам рана. Сега ще пукна. Ям сурово. Сега ще ходя за камък да направя на печка. Сега спънем кирка.
8 трях. И 4, 5, 6, 7, 8. И 3 за кирка. Ай, гумната нагоре. Оставя. Ай. Здраве. Мамата ти, бе. Коли се правиш? Да. Така. Апарат дървени въглища. Да има. Тъй. И факли ще направя. Аз това нямам такова. Мога да се за дървените въглища. Тук ставах 4. 4. Още едно, да. Добре. Сега пушкам къщата. Ще чистим място. Айде, една лопата. Айде, има за лопата. Ходим да видим война. Сега тук къщата е така още малко. Ще го сравним от тук. Сега. Тук малко надолу. Не тук е. Така надолу. Сега така. Ще има стълби. Тук надолу ще е нещо като подземно, отнагоре ще има още. Не. Тук има една кромби долу. Сега ще ме навреди меч от газов. О, не помни сърце съм! Аре, умрях. Добре. Близо съм до стайния. Ей там. Мразя кромбитата. Представете си, ако физическия живот излизах. Ще да е яко. С един меч излизаш и го ръбиш буквално в газа. Добре. Тука. Това прасе. Чикибоец ще да ще го послед малко. Вот бой. Да има. Трябва малко да поседим. Да пушим. Да пушим. Това са самата ми. Посмяйте ми това. Лопатата. Shit! Къде съм квалификах айтемите? Нямах и дървунък. Нямаш къде стои. Това не ще да излизай. Къде съм? А, не, това не е моите айтеми, там долу има. Пак. Умира. Пак.
Къде е това бързо озеро? Няма, сега вече ще умра много надълбокото. Стига, бе. Това ме изтира, не. Това ще паузирам и после ще пусна кога съм взела. Тук съм хора. След половин час гмуркане и умиране си взех някои работи, защото ми писна вече. Правя тук стълбите на този етаж и някои работи и спирам тук. Не съм читвал, вижте. Отдавих съпка. Так, ще бъде попълнен си иска, така че другия епизод ще изкупая. Да ви харесва клипът, лайкайте, абонирайте се за мен. И